Кръговратът на живота може да бъде разбран по много различни начини. Той е свързан с купища промени. Промени, за които сега ще ви разкажем. Казвам се Меглена Керозова. Следващият ми въпрос към вас е какъв беше животът по това време, специфични неща, които се различават от днес. Според мен, аз съм на 70 години, според мен тогава беше по-добре. Защото имахме всичко. Здравното осигуряване беше безплатно, в болница безплатно, на почивки ходихме с много малко пари. Сега с тия пенсии с 500 лева до никъде не сме. С какво се различава от днес? Днеска е по-свободен свободен живота, но всичко е скъпо. Всичко е много скъпо. Кой е най-хубавият спомен за вас по това време? Дали ще от детството, дали ще от ученическите ви години? Аз съм не имала детство, защото баща ми почина на 40 години. Ние бяхме 4 деца. Нямахме възможност, бедни бяхме, но не бяхме гладни. Сега всичко има, но е много скъпо. Мисля ли, че ценностите от преди днес са се загубили? Например, тая главна вечер не можеш да се разминиш от хора. Това вече няма хора. Тега живее тук, в тази къща живее едно семейство, в една голямата къща живея аз с жена ми, следващата къща една жена, следващата къща едно семейство, най-накрая за голямата къща две семейства. И тук хода, тук никой не живее, тук един човек живее, тук никой не живее. Тук един човек живее, следващата къща никой не живее, следващата е хотел. Това всичко беше пълно. Само в тази махала тук бяхме 11 деца. До огледалото, от тук до огледалото 11 деца. А сега има 2 родени деца, да. Това голям прогрес. Изпитвате ли някаква носталгия? Ви сега на връщане, назад не се връщам. Заключението от разказаните истории показва, че в каквото и време да протича нашия живот, то има своите предимства и недостатъци. С нашия филм целим да ви покажем, че трябва да се живее за момента. Така че забавлявайте се, бъдете себе си и най-вече оценявайте всеки миг от вашия живот.